Здравейте, приятели! В този видеоурок ще ви покажа как можете да създадете съдържание в предпочитан от вас офис пакет и после да го използвате като основно съдържание за създаване на WordPress статия или страница или друг къстъм пост тайп, който искате да създадете. Останете с мен до края на този видеоурок, за да видите как става това. Не забравяйте да се абонирате за канала на OptiBG в YouTube, по този начин ме стимулирате да го развивам, както него, така и OptiBG като блог, където пиша по всякакви други теми. Също така не забравяйте да кликнете на камбанката, за да не пропуснете нито едно от бъдещите видеа, които ще кача. Благодаря ви изключително много за подкрепата, а сега нека да видим как можем да постигнем основната задача, която имаме в този видеоурок, именно създаване на съдържание в офис пакет по наш избор и после използването му за създаване на WordPress post type. И така, плъгинът, който ще използваме, се казва DocExpresso. В момента виждате неговата страница в WordPress.org. На тази страница ще откриете и полезни трикове за създаване на съдържания, които могат да ви бъдат изключително полезни и по този начин да бъдете улеснени при употребата на този подход за създаване на съдържание. Също така аз съм подбрал някои от по-така често срещаните случаи, които мисля, че могат да бъдат използвани по-често. И съм ги добавил в примерния документ, който ще качим и въз основа на който ще създадем съдържание в WordPress. Говоряки си за примерния документ, в този етап съм отворил един сайт, от който може да изтеглите примерни документи в .doc или .docx формат. Нашият документ е базиран на файл, изтеглен от тук. И ето го и въпросния документ. Той е създаден в момента в Microsoft Word. И реално погледнато, в него имаме някои неща, които аз съм променил за целите на този видеоурок, като елементи на кирилица, останалото е Lorem Ipsum текст. Важното, което искам да обърна като внимание, е следното. За да постигнете ефект с сортиране в таблица, трябва да използвате Microsoft Word. Поне аз с друг офис пакет, с който съм пробвал, не успях да постигна този ефект. Защото само в Microsoft Word аз успявам да открия функционалността, която е свързана с добавяне на header row, както ще видите малко по-надолу, където стигнем до самата таблица. Другото важно нещо, крайният файл трябва да бъде задължително записан като ODT, това е Open Document Text. В момента всеки един съвременен офис пакет може да ви позволи запис на файла в този формат. Както виждате, тук имаме диаграма, която ще бъде импортирана успешно. Ето е и въпросната таблица. Ефекта съм го взел от инструкциите в WordPress.org страница на DocExpresso и в общи линии идеята е следната. Добавяте кльомба към името на всяка една колона и чрез Microsoft Word да давате настройка първия ред да бъде header row, да се повтаря като header row. Може да вграждате YouTube видеа в DocExpresso, като по възможност трябва да използвате краткия URL, който виждате тук. Останалото е грижа на плагина, както ще видите след малко. Може да вграждате и картинки. В общи линии това представлява нашата примерна структура, която въз основа на DocExpresso ще можем да качим и да създадем съдържание базирано на нея в WordPress. Сега се връщам в нашия сайт. Плагинът вече е инсталиран и активиран, а това са неговите настройки. Както виждате, настройките са изключително семпли и единственото, което може да изберете е number формат за сортировката в таблиците, както и да позволите използването на Remote Files. Не забравяйте след всяка промяна да накликнете на бутона Save. Сега ще затворим този етап, както и тези предходни етапове. И нашият файл, който демонстрирах преди малко в ODT формат, както виждате, вече е качен. Сега ще ви покажа как може да го добавите като съдържание в WordPress посредством първо редактора Gutenberg, а малко по-късно и класическия редактор. Изчакваме Gutenberg да се отвори, няма да добавяме заглавие, директно ще избера блока за DocExpresso, който е наличен. От тук избираме файл, избираме качения вече файл, кликваме на избор, получаваме този шорткод, който може да използваме на друго място, ако го копираме. Кликваме на преглеждане и изчакваме. В момента, в който предварителният изглед се генерира успешно, ще видим нашето съдържание и това вече е на лице. Както виждате, всичко се е импортирало успешно. Имаме диаграма, която не е просто картинка, при задържане на мишката получаваме реална информация от нея. Ето е въпросната таблица, за която може да прилагаме сортировка, ето като кликна на номер. Виждате, променят се нещата, сортират се. Ето го и видеото, което се вгради успешно, безпроблемно.
и картинката на края, която добавихме. Тя също е налична. Нека сега да ви покажа как може да постигнете това и чрез класическия редактор на WordPress. И така, в момента аз се намирам в класическия редактор на WordPress, Gutenberg вече не работи. Новият бутон, който получавате, ето този Insert Document, кликайки на него ще може да изберете качения ODT документ и ви се генерира същия шорткод, който видяхте. Сега ако кликнете на преглед, трябва да получите абсолютно същото съдържание, което видяхме преди малко и както виждаме, това е абсолютно на лице. На практика с това този видеоурок приключва, приятели. Искам да обърна внимание само, че независимо от мощта на DocExpresso, искам да акцентирам на факта, че не можете да редактирате импортираното съдържание. Тоест, всяка една бъдеща редакция трябва да бъде прилагана посредством Office пакета, запазена като ODT документ, качена наново на вашия WordPress сайт и тогава импортирана. Разбирам, че това може да бъде голяма пречка, но в крайна сметка имате идеална възможност за създаване на съдържание посредством редакторите на самия WordPress. Този видеоурок е по-скоро за хората, които така степен са свикнали да работят с Office пакет, че всякакъв друг редактор би им се струвал странен. Ето едно подходящо решение за тях. Напомням, че има и друг подобен урок, линк към него ще има в описанието на този, в който представям още едно решение, чрез което можете да импортирате Word-овски документ в WordPress и да го използвате за съдържание. И на практика това е всичко. Ако имате въпроси, не се колебайте да ги отправите по един от начините през тази страна за контакт на OptiBG, също така може да оставите коментар под това видео, независимо къде го гледате. Благодаря ви изключително много за подкрепата, приятели, и до нови срещи!